така. Гала, днес всички имаха трогателни, драматични истории за тебе. Аз сега ще ти разкажа една такава драматична история в бъдещето. То ми е достатъчно драматично, че ще сготвиш отново нещо, което харесвам, а аз не ям. Да, ма тя, така, че... затова историята включва теб. Значи, седите си у вас с Асито и си пиете просекко. Да. Обаче, дотук мезе... много реалистично. Мезе няма. Да. И какво правите сега? Чудите се и сещаш. А, Никола беше показал един коктейл, идеално мезе за просекко. И отваряш фризера, бабичко, отваряш вратата, светва лампичката и вътре скариди. И си викаш, а, ето сега спасихме положението, ви сега какво правиме? Ето ги скаритките тук. Малки за коктейлче намирам. Малки да. Коктейлни скаритки, точно такива си имаш ти във фризера. И трябва да направиш сега дресинга за да. Тези скаритки, естествено. И сеща за една много лека майонеза, която се прави без яйца и може да се направи много-много лека. За майонеза, отколкото е възможно, сега ще видиш как. Тук имаш малко зехтин, горчица, черен пипер, сол и... чесън и лют пипер, защото аз знам, че ти да, обичаш да, лют пипер много, и ще да. Имаш у вас лют пипер. Да. Така, а ето тук имаш желатин, който си накиснала във вода и след това си разтопила на водна баня. Този желатин, Гала, сега ще играе ролята на яйце. За първи път па такава майонеза ще биде. Ами, тя предполагам, че не е много популярна, защото всъщност не е постна. Ти си ни показала една друга без яйце. Мисля, че с мляко беше и олио. Забравила да, съм нещо такова, но за такава не съм виждала. И сега... Защото желатина си е животински продукт все пак и въпреки, че не използваш яйце, пак използваш животински продукт. Да. Но имаш възможност да я направиш много по-лека. Виж как си става. Така ли се прави на пулсации? Да. Като майонеза. Просто вместо яйце слагаш желатин и можеш да сложиш и вода. И след време, когато желатина стегне, тя пак си става гъста, но всъщност се използва много по-малко олио, отколкото има нужда. Да, добре. Сега прибавяме кетчуп на сосчето. Знаеш, че коктейла от скариди се прави с майонеза и кетчуп. Разбъркваме. И вече си имаме мезе почти за просекото. Почти си имате мезе за просекото. Сега трябва да го обогатим само още малко. С какво? С каридите, ясно. Да. С каридите, да. Ето това селери, което нарязах тук. О, все неща, които наистина обичам да те видя утре, когато ще ям, какво ще ми приготвиш. Еми аз пък утре няма да дойда. Ти тук два дни ме саботираш, не ми ядеш нещата и сега да те видя утре. Авокадо имам тук също нарязано. Ще сложа малко вътре, останалата част ще сложа отгоре. Разбърквам си. И селери, авокадо и ябълка ми е много любима комбинация за всякакви морски дарове. Включително и за скариди, очевидно. Слагам ти тук в коктейлната чашка. Така. Тази майонеза, Гала, ако я оставиш в хладилника, тя стяга, но след като стегне, съвсем спокойно с една вилица или една бъркалка си я разбъркваш и тя пак си придобива консистенцията на майонеза. Чудесно. И нарязвам и няколко резенчета ябълка. Може да си гребкаш с тях даже. И ти слагам ето така. И това са едното си. Твоето коктейлче, едното е нашето коктейлчето и сте спасени. Да. Сега обаче тя вечерта продължава, да. Мезенчето свършва, виното не свършва и вие вече огладнявате е. И трябва да се направи нещо по-сериозно така. Пролетно обаче и ще бъде и постничко също така. Не съвсем постно, ще има пак животински продукти, но няма да има месо.
Отиваме на море! Леко! Леко! Абе! Забори го! Така се печели хелски чан! Валентина! Дальше. Получаваме ето това мушче, което е по-лекичко от... Това ли ще ни е вечерята? А, има още. Чакай сега, изпекоти си картофки. Това е една част от вечерята. Няма да ви оставя. Успокоих се, че ние освен просекото, нали, обичаме и да хапваме. Еми, обичате. Да. Обичате, ама сега са пости, вие почти ги спазвате и затова сте на полупостно. Да. Ето тук имате и от тези печени картофчета, които вече са се изпекли. Така. И само ви липсва едно сосче от тахан. Млечно сосче от тахан. Ето тук има цедено мляко. Ето тук има и тахан. Стискаме в него малко лимон. Чудо! Бърквам го. Ако има нужда да стане малко по-редичко, може да го разредиш с малко вода или с малко нецедено мляко. Mm-hmm. И може да сложиш, зехтин слагаме също малко, и може да сложиш някакви билки, каквито обичаш, магданоз, копър, мащерка, розмарин. Аз използвам магданоз в случая. Сбърквам го. Тахананото ми сосче. Това има нужда от малко разреждане. Аз ето тук си имам разредено. Ето така си поливаш картофките. Можеш да си ги топиш направо в сосчето. Хоп, заповядай. Еми, благодаря. Аз ще благодаря утре, както разбрах. Е, не на мен. Да, е, еми, не на теб. Аз готвя цяла седмица, после на някой да го благодаря, няма проблем. Добре, но утре пък ще си имаме магическа лаборатория. Няма да ти казвам изобщо за какво и да реч. Така, на вас ще кажа, скъпи зрители, утре ще гледате, ще бъде много интересно. Освен това, Радина Доманян, Гери Туриска, много гости и срещи сме подготвили. Чао, до утре!